Прокуратурата в Стара Загора ще протестира решението на районния съд Пловдив, с което беше върнато на обвинението делото за нападението над 18-годишната Дебора. Според съда има допуснати процесуални нарушения. Прокуратурата обаче не е съгласна с това. Включваме сега Георги Манев с районния прокурор на Стара Загора с повече информация. Жоро, здравей! Здравейте, всички сме голямото очакване да стартира това дело, което имаше огромен отзвук в цяла България и бе повод за доста законови промени. Сега директно към прокурор Димитрова. Може ли да ни разясните причините за връщането на делото и вие ще направите протест, какво ще представлява той? Добър ден, районна прокуратура Стара Загора изготви и днес внася протест срещу определението на районния съд Пловдив, с което беше върнато делото за допуснати процесуални нарушения. За да прецени това съда, да прекрати съдебното производство и да го върне, счита, че в обстоятелствената част на обвинителния акт недостатъчно ясно е посочено каква е мозъчно-черепната травма и с какви действия на обвиняемото лице е извършена. След запознаване с аргументите на съда, наблюдаващи прокурори считат, че неоснователно е върнато делото, тъй като достатъчно подробно е описано по-нататък в изложението в обвинителния акт точно тези факти, които се твърди, че са недоизяснени. В този смисъл, въпреки така становището си, че следва да продължи производството по така съставения обвинителния акт, след връщането на делото, те ще изготвят протест, за да може той да бъде разгледан от окръжен съд Пловдив и да се прецени дали е основателно това връщане. Това връщане и това решение на съда може ли да повлияе на хода по-нататъчния на делото? Той е събран ли са всички нужни доказателства от прокуратурата тук в Стара Загора, за които да издържат обвинението, за което настояват? Ние като прокурори считаме, че се събраха достатъчно доказателства. Това ни накара да изготвим обвинителния акт и да предадем лицето на съд. Всичко това беше извършено след едно бързо и качествено разследване в рамките на 5 месеца, както знаете. Така че очакваме събирането на доказателствата и анализирането им в хода на съдебното производство, което е централната фаза на наказателния процес и постановяване на една справедлива присъда. Това пък може ли да повлияе на защитата на обвиняемия? Очаквате ли тя да протестира решението и най-вече да протестира мярката за постоянна за неотклонение? Те настояват за домашен арест. По време на разпоредителното заседание, при едни дълги прения, са били направени искания за изменение на мярката за неотклонение от страна на обвиняемите лица, но това искане не е уважено от съда. В тази връзка очаквам защита също да обжалва това, че не е изменена мярката за неотклонение. Но считам, че такава, каквато е определена още на 30 юли 2023 година, тя следва да остане непроменена заради изключително тежките престъпления, които са извършени. Тежки умишлени престъпления. Благодаря ви. Това, което разбрахме, че днес ще бъде направен протест, така или иначе, ако той не бъде уважен, ще бъде променен на диспозитива на обвинението, но делото продължава. Очаква се насрочването отново на дата в Пловдив. Благодарим ти за тази информация, Георги Манев, който следи случаят Дебора. Развитието, разбира се, и всичко, което предстои от тук нататък, следим и в новините.